Ora vai kanal bu. Abi lezzetlidir. Namek. Abi bildiğim var bak. Biri. Какой ты председатель пас, какой ты председатель пас. Да, замерить канал научный дума, алфавитились, алфавитились, алфавитмор и я научился, какой председатель пас, какой председатель пас, но я не знаю, что это. И знаешь, что это не пахнет. По рынку, скажем, как какой-то тази колекция на много колекция, която видя, присъл би била Драма Spirit, някаква си, някаква и още една тук, което е този и Dark Magician, Bright Light и Горнието, ох, не знам. Сега Destiny Hero. Този, което е много година. Волсвейгър и Маре, Геофейт, някакъв, да го знам. Това да знаете, само ще видите, има доста ритуал. Една от тази е Christmas Bake, за облез. Не познат, още различни, още тук различни. Тук е за някакви, няма се спомня. Трейдинг, което е за него 8, трейдинг. И получаваш дефекти. Аз не много да не спустиш, не. Да, детре, после трябва да служи, после пак да дискутам. Тя не може и та хубаво да виж. Някакъв произволен на филиости от половина. Напомням, което и още това, различно. Това е на биология карта, това е в някакви, какво е дет. Това е Googling Dark Magician, което имам още два пъти. Тук този звезда, беше за някакви други, нямам си спомня. Това също това също да, това не знам. Така е. Тук символ приятелството още някакви. Тази, която е застъпена тази. За Infinity Word. Тук ви добавяш Melody of Awakening. Тази. Аз няма. Този да видим. Тази. Не чак. Тази яха вече не ми харесвам. Тия вече това се пришли, от които се видя. Тази не. И тук не. И тук не. Тук. Този да. Това е не. Да. Не. Да. Не. Това е дисоциация, която не се прави. Няма да стане. Това е него. Още една къста. Още някакво инсект чудовище. Ето и тук. Много. Алигатор. Литроалигатор. Мамут. Което е фюжн, който е фюжн. Сега нямам 20. Мамут. Много харесвам. Това е. Аз някакви това да добавя, което ми прави нещо да чудовище. Това ли има? Тук това накрая някакво
за да защити моя. Тя е болен, то е, не знам колко е много естествено. Аз тия отжама грини, отжама йел, отжама якости, тази за джинзо, аз криям това, не знам горе да позната, като купирам някои са, тези които не могат да използват, примерно то не може да използва самострелби. Значи тук добавям някои, които са закрати, тази 10 кг, което аз ги имам този, и тея, баш някакви после се завърши. Джин, jako si da различен само това е някакъв друг поле, воден инсект, инсект, инсект. Мастерии, валири, не знам, нямам идея. Тук гледам блю, който се вижда на кайба, на някой друг мотор, само те, това да кажа така. Обелиск, който се вижда, тук това е ред, т.е. това, което не го давам. Аз не го давам, защото не разбирам. Това е защото е драма от дясно на анализи. Това е на инсект, това е не го давам, този да. Нямам да се ли форма по бистростта, да ги изпрати така нататък. Имам тук на не ми свърши нещо. Пак е казвам, 10 кг. Това е като тази да 600. Много хубаво, много гена за жизнени точки. Това е за епизодния и другата епизодия. Пък не мога да интригвам си пак. Я нямам много идея. Ако видите път, се дайте пас, ако видите, се дайте пас надолу. Не, за канала на Антон Алекс ви държи. Гледайте видеото до края и коментирайте видео какво и това ще сме.